Скъпи брати и сестри, аз ви приветствам с добре дошли в Божия молитвен дом. След една хубава седмица, къде по-лека, къде по-тежка, отново сме събрани тук. Много се радвам, че темпото на мелодията е такова живо, самата песен е хубава, раздвижена, която позволява, ако сигурно сме поуморени от седмицата, да се поободрим малко. И хубаво е, когато пеем, да обръщаме внимание на това, което изговаряме в песните. Тая песен е, както много други, пълна със съдържание. И още в първия куплет ние казахме на Бога, че Той е крепък и всесилен, което само по себе си дава предположение, че основание, за да не се притесняваме и тревожим за нещата, които ни се случват и не са толкова приятни или известни на нас. Боже, крепки и всесилни. Коментирам малко тия няколко думи, като едно така упражнение за концентриране на вниманието. Следващия ред от нашата песен, спомняте ли си какво казваше? Боже, крепки и всесилни, тук събрани на поклон. Определено нашите събирания тук в Божия молитвен дом, навсякъде по земята в Божието име, би трябвало да са свързани с поклонението. Нещо, за което ще стане въпроси в края на времето, на земната история. Знаете, запознати сме. И нещо, което би трябвало да преживяваме истински. Дошли тук в Божия молитвен дом, всъщност фокуса на нашите мисли, на нашето предаване, на нашето смирение, на нашето отношение би трябвало да бъде единствено и само Бог и Неговото Слово. И така, тази вечер ще ви поканя да поразмишляваме отново върху една позната история, която се намира в 4 книга на Царете, 6 глава. Спомняте си, миналия петък вечер ние говорихме за пътя. Кой е правилният начин, правилният път? И заглавието на нашата тема тогава беше "Не е този пътят". Разбрахме, че не пътят на насилието е Божия път, а пътят на благословението. Сега ще продължим малко по-нататък от тази 6 глава. Всъщност, останалата и част от 24 стих надолу. Озаглавил съм нашите размишления тази вечер "Плодът на неверието". Ще се убедим от две истории библейски, докъде води неверието. Като не забравяме в същото време, че ще разглеждаме библейския текст в контекста на отношенията. Тези пасажи, върху които ще размишляваме сега, са част от споменатите в нашите разделители, но не от тези за тази седмица, по-старичко е. Въпреки това, актуално. И тъй. Плодът на неверието. Няма да чета целият пасаж от 24 стих на 6 глава надолу. Поетапно ще четем. Обстановката, в която ще се развият събитията. Миналия петък ние завършихме с това как Израилевият цар по съвета на Елисей нахранил и напоил сирийската войска. Те си отишли и 23 стих завърши с това, че сирийските чети не дойдоха вече в Израилевата земя. Минава доста време. По свидетелството от духа на пророчеството 2 или 3 години, ако не ме лъже паметта, след които сирийският цар Венадад решава отново да подгони Израилевия цар.
обсажда Самария доста време, до толкова, защото 25 стих ще ни каже: и стана голям глад в Самария, защото ето обсаждаха я, докато една оселова глава се продаваше за 80 сребърника и четвърт каф гълъбов тор за 5 сребърника. Преди да уточним и да преведем на български какви еквиваленти имат тези мерни единици, ще кажа, че един сребърник в това време е бил що-годе дневната надница на един военнослужещ или на един работник. Тоест, това, което днес се изработва за един ден, е примерно един сребърник. И тук ни се казва, че гладът е бил толкова голям, защото една магарешка глава струва 80 дневни надници. Представете ли се, ако един месец има 20 или 22 работни дни, ти би трябвало да работиш повече от 3 месеца, за да си купиш една оселова глава. Колко ли? Колко меса има по една глава? Такъв голям глад. И четвърт каф гълъбов тор за 5 сребърника. Един каф е мерна единица за насипни продукти, която като обем се равнява на 1,2 литра. Казахме, че това са мерни единици за насипни продукти. С нещо са гребвали и колкото е обема на средството за загребване, така са разтегляли и размервали количеството продукти. И тъй, 5 сребърника или една седмица труд, за да си купиш четвърт каф, или това са 300 грама гълъбов тор. Птичи тор. 300 грама. Работиш една седмица за 300 грама птичи тор. Такъв голям глад е имало тогава в Самария. Това е обстановката, това е атмосферата. Слизаме надолу по нашия текст, за да навлезем в самата история. И като заминаваше Израилевият цар по стената, една жена извика към него и каза: помогни ми, господарю мой! Зов за помощ. Някой се обръща към своя цар и казва: помогни ми. Изнесено от контекста, това е много интересно и важно, и преведено към нас, като въпрос би прозвучало така: ние викаме ли към нашия цар? Помогни ми, господарю мой. Само че тук бих се запитал следното. В църквата вика ли някой за помощ? Чуват ли се викове за помощ? Някой да се обърне към някого с молбата да му помогне. Ако не се чуват такива викове, сега ще ви поканя да си спомним заедно, на пиратските кораби се развява флаг какъв цвят обикновено? Черен. Какви символи има на флага? Два кокола и един череп. Символ на какво е това? Смърт. Липса на живот. И когато се зададох този въпрос, дали в църквата сме свободни да кажем на някого: ще ми помогнеш ли? Помогни ми. Да открием своята нужда, своите проблеми. Ако това го няма, това означава, че нашите отношения са достойни да носят такъв флаг. Няма живот. Няма доверие. Няма приятелство. Да успееш да се почувстваш спокоен, свободен, да се довериш на някой и да кажеш: ела, помогни ми, имам такъв и такъв проблем, такава нужда. Ще можеш ли? Обикновено се затваряме в себе си и се опитваме със свои сили да решим нещата. Втория момент от този текст.
Какви предположения се завъртат във вашите мисли, когато някой ви поиска помощ? С какво око поглеждате на този човек? Дали не заработват веднага предразсъдъци да си кажем, този има, обаче, защото знае, че може да вземе от някого, е дошъл да ми поиска. Или пък, той се на помощ ще кара. Все идва, от той иска, от той не иска, от третия пък не се хваща да работи. Какво ли пък ще ми поиска сега? Сигурно пак пари. Вие викате ли за помощ? Първо се запитахме дали в църквата се чуват такива викове. Някъде, между някого. Чудесно е. После се запитах, аз самия готов ли съм да извикам за помощ? Има ли към кого да се обърна? Пак въпроси в контекста на взаимоотношенията. А царят рече, ако Господ не ти помогне, откъде ще ти помогна аз? От гумното ли или от клина? Виж какъв глад е. Очевидно проблема е за храна. Сигурно вика, защото вече просто няма какво да се яде и ще ми каже, дай ми ядене, дай ми храна. И съвсем логично царя казва, нито вино има, нито жито има, аз откъде да ти помогна? Нищо не мога да направя за тебе. В следващия момент обаче, той казва, какво имаш? Каква ти е нуждата? Какъв ти е проблема? Въпреки всичко, аз не мога да ти помогна, обаче кажи ми все пак, какъв е случая? Чуйте какъв е случай. Много интересен. Тая жена, а тя отговори. Тая жена ми рече, очевидно са две. Виждат се и двете от царя. Дай твоя син да го изедем днес, а утре ще изедем моя син. И тъй сварихме моя син, да го изядохме, и на следния ден и казах, дай твоя син да го изедем, а тя скри сина си. Извинявайте. Преди да коментирам това, защото е много интересно, ще видите в контекста каква всъщност е болката на тая жена. Когато говорих за слушането от царя, царя все пак каза, добре, кажи ми какво имаш, какъв ти е проблем. Се отварят друга група въпроси. Как слушаме, когато някой дойде и поиска нещо от нас или просто ни заговори? Съществува едно понятие, което е известно, емпатично слушане. Тоест, такова слушане, при което ти позволяваш да бъдеш повлиян от това, което чуваш. С други думи, опитваш се да се преживееш с човека, който излива пред теб болката си, неговата болка. Да се поставиш на неговото място. С желанието да усетиш наистина, да видиш нещата от неговия ъгъл и да му помогнеш с каквото можеш. Как слушаме? Понякога, когато някой ни се обадил и започва да ни ръсне сол на главата, слушаме, държейки телефона е така на 1 метър разстояние. Понякога слушаме и си казваме, айде, няма ли да спре най-после да се изкаже, да приключи, че имам работа. Как слушаме? И след това, ето го и проблема. Тая жена ми рече, дай твоя син да го изядем днес, а утре ще изядем моя син. И тъй сварихме моя син, да го изядохме, а на другия ден и казах, дай твоя син да го изядем, а тя скри сина си. И като чу царя думите на жената, раздра дрехите си. Обърнете внимание, от какво е засегната тази жена, ищцата, тази, която идва пред царя и се жалва. Виждате ли, че нейният проблем не е извършения грях, не е убийството на детето, не е това, че
са се наговорили с другата да си убият децата, едната днес, другата утре и да ги изядат поради глада. Не е това. Тя не се жалва пред царя за глада. Тя се жалва пред царя заради измамата, заради некоректното отношение на другата. Заради това, че онази е подвела. Обещала е, а пък не си изпълнява обещанието. Улавяте ли идеята, че ако другата си беше изпълнила обещанието, нямаше да има проблем. И жената нямаше да отиде пред царя и да каже: помогни ми. Вижте колко много болят некоректните отношения. Невероятно е. Като го открих това нещо, си казах: не може да бъде. Значи, живота на детето ти не ти е толкова скъп, колкото нараненото ти его, защото някой друг те е подвел, те е измамил и ти отиваш и се жалваш за това, че си измамен, а не за това, че има глад и че се е наложило да канибалстваш с детето си. Тежка история. Вижте обаче колко поуки има тук. Тая жена ми рече: дай твоя син да го изядем днес, а утре ще сварим моя. Покана за какво е това? Хайде да помислим малко. Това покана за какво е? Дай твоето дете да го изядем днес, а моето утре за убийство. Живо не можеш да го ядеш. Трябва да го убиеш. Извърши грях. Стори грях. Направи нещо, което е против Божия закон. Покана за грях. Обаче вижте какъв е мотива. Утре аз ще го направя същото. Склонни ли сме да се хващаме на тая въдица? Работим в предприятие. Примерна ситуация, от което можем да изнасяме нещо си там. И някой ваш колега или някоя ваша колежка идва и ви казва: бе, виж какво, приготвил съм 2 торби, обаче сега да ги изнеса аз и двете, ще се набия на очи, ще ме хванат. Вземи изнеси ти първата, тая вечер, утре аз ще изкарам втората. Ще си ги разделим после, ще има за двамата или за двете. И какво се казваме? Той обеща или тя обеща, щом и той ще го направи. Колко внимателни трябва да бъдем, когато някой ни кара да направим нещо. И подаваме ли се на това мислене? Щом другите го правят, значи не е толкова лошо. Ето е същата картина. Тя каза: утре ще изядем моя син. Дай днес твоя. Направи този грях. Днес аз съм утре. Утре е моя ред. Подвеждаме ли се по това, което правят повечето хора? Мнозината. Болшинството. Особено за младите наши приятели, за децата, за младежите, този начин на мислене е много опасен. Той за нас, по-големите, и за още по-големите, като видиш, че другите го правят, твоите приятели, твоите съученици, твоите колеги, целият свят го прави, значи не е толкова лошо. Защо не и аз? Какво толкова? Какво толкова? Да, в очите на хората около нас, какво толкова? Но в Божите очи не е толкова малко. И нашата вярност отива на никъде. И като чу царя думите на жената, раздра дрехите си. И като минаваше по стената, людите видяха и ето, извътре имаше вретище на снагата му. Вретище, ясно е какво е това, груба козинява дреха, която символизира какво? Кога един човек в онова време е носил вретище? Голяма скръб, болка, отчаяние,
мъка, пост, смирение. Просто едно сриване, едно стопяване пред Божието присъствие, поради безпомощност, поради мъка, изредихте нещата. Вретище. Обръщате ли внимание къде се намира вретището? Под царската дреха. Скритичко. Абе, аз си се променям, аз си се покайвам, аз вече съм нов човек, обаче нека да не ме виждат другите, че съм нов. Скрито покаяние. А той е цар. И царя, за който става дума тук, е Йорам, синът на Ахав и Езавел. Или поне на Езавел. Със сигурност. Скрито покаяние. Можете ли да го разберете, че пости този човек? Че се покаява? И той се носи отгоре царските дрехи, лъскави, хубави, пищни, блестящи, а пък отдолу, отвън си стария, а пък отвътре си новия. Възможно ли е това? Очевидно е възможно. Обаче как бихме го нарекли? Лицемерие. Отвън си стария, пък отвътре си мислиш, че си новия. Само, че ако отвътре си нов, той и навън ще си пак нов. Няма как да е същото, ако вътре това, което е вътре, е истинско. Да си носиш покаянието под старите дрехи. Людите видяха и ето така вътре имаше вретище върху снагата му. Тогава той рече, царят, така да ми направи Бог, да, и повече да притури, ако главата на Елисея остане на него днес. Тук има още една много хубава идея във връзка с отношенията. Има проблем в царството на Йорам. Той носи вретище. Пости. И това, дали пости, не знам. Но това би трябвало да е символ на неговото смирение, на неговото търсене на Бога. В следващия момент обаче, кой е виновният? Елисей е виновен. Улавяте ли идеята, че винаги някой трябва да е виновен и то не съм аз. Някой друг е. И в случая това е Елисей. Елисей е виновен за този глад. Вижте какви неща стават в моето царство. Вече започнаха да се убиват един друг, за да се ядат. Текстът не казва, че Елисей е имал такива отношения с царското семейство, както Илия. Защото за Илия имаше повод. Все пак Илия изби пророците на Езавел. И тя в отговор на тази любезна постъпка на Илия му каза, ако утре главата му не хвъркне, аз да не се казвам Езавел. Тук историята е същата. Ученикът на Илия е изправен пред същата заплаха. Ние ще прочетем малко по-надолу. Следващия стих. А когато изпрати мъж от служащите му, за какво го изпраща? Това е един инструмент за отнемане на човешки живот. Просто изпраща човек, за да убие Елисей. Изпраща един изпълнител на екзекуция. А когато изпрати мъж от така служащите му, Елисей седеше в къщата си и старейшините седяха с него, но преди да стигне пратеника при него, той рече на старейшините. Виждате ли как той е син на убийцата прати да ми отнемат главата? Гледайте, щом дойде пратеника, затворете вратата и спрете го при вратата. Тропата на нозете на господаря му не е ли подир него? Праща си човек да извърши убийството, обаче след него отиваш и ти. Царят отива при Елисей. И докато още говореше Елисей с тях, ето, пратеникът слезе при него, а царят го изпревари и каза, ето, от Господа е това зло. Какво има да се надявам повече на Бога? Хайде сега съвместете тези думи на Йорам с вретището, което носи под царската си дреха.
уж се облякал в ретище, уж ще се свлякал на земята пред Бога в смирение, в покаяние, в безизходица, уж си оставил нещата в Божите ръце и се казваш: Господи, няма на къде повече, намеси се, каквото можахме, направихме по-човешки. Ако ти не направиш нещо, умираме. Боже, молим те, каем се. В следващия момент, какво повече да се надявам на Бога? Ти си виновен. Елисей за малко да се изпати. И докато още говореше, така, царят разкри своето истинско покаяние. Отношения. Тук са вече отношения между човека и Бога. Само че Бог не можем да го излъжем с нашите фалшиви вретища. И в един момент онова, което е вътре в нас, то излиза и навън. И става ясно доколко сме се покаяли истински, доколко сме се променили, доколко сме готови да свалим своите царски одежди и да походим с вретище. Това е първата история, която ни разказва за плодът на неверието. Какъв беше плодът на неверието на тези две жени? Смърт, убийството на едно от децата. Неверието води до смърт. Чуйте как започва първи стих от 7 глава. Ако имате Библия в себе си, отворете ги и четете, да четем заедно. Направили сте го. Какво казва Елисей? Така казва Господ. Кога? Продължава изречението, мисълта. Утре, по това време, утре, жената, когато се оплаква, тя казва на царя, другата жена ми каза: дай твоя син да го изядем днес, а утре ще изядем моя. И утре, когато другата се отмята от своето обещание, тя отива при царя и се оплаква. В същия ден царя отива при Елисей и Елисей му казва: утре, до това време, какво се оказва? Един ден разлика. Само един ден разлика, един ден време до спасението. Ако тези две жени бяха устояли само още един ден, нямаше да се наложи детето на едното да бъде убито. Малко преди края да се предадеш. Една вест за дълготърпение, за издръжливост. Така казва Господ: утре, по това време, при портата на Самария, една сата чисто брашно ще се продаде за 1 сикъл и 2 сати ечемик за 1 сикъл. Една сата чисто брашно за 1 сикъл, или сикъла, това е парична единица, това е монета, която сикъл или сребърник, едно свещения статир, мисля, че е равен на 4 сребърника. Един сикъл. 4 сребърника. Колко брашно? Една сата. Една сата е равна на 6 кава. Или умножено по 1,2, това са 7,2 литра. Имате предвид обема на 7,2 литра. Такова количество брашно ще се продава за 4 сребърника. А само преди един ден една магарешка глава за 80 сребърника. А утре повече от 5 кг брашно за 4 сребърника. А сановникът, на чиято ръка се подпираше царя, отговори на Божия човек, казвайки: ето, сега и прозорци, ако би направил Господ на небето, би ли могло да стане това нещо? А Елисей му отговори: ето, ще види с очите си, но няма да ядеш от него. Още един човек, който проявява неверие. Казва: ако Господ и от прозорца да отвори, каквото и да стане, това не може да се случи.
хората вече посягат на живот, човешки, ти обещаваш утре килограми брашно за стотинки. Надолу 7 глава продължава с историята за 4 прокажени. Спомняте ли се? Как седяли при вратата отвън града, защото са прокажени, не могат да влязат вътре. И в момент на отчаяние се казват един на друг: абе ние хубаво седим тук, ама то и отвътре глад, и отвънка глад. Да отидем поне при сирийците. Ако те ни пощадят, добре дошло за нас, поне ще има храна. Ако не ни пощадят, само ще умрем, казва текст. Нищо повече, просто ще умрат. И решават да отидат да видят какво става там, при сирийците. Познате този библейски пасаж, този е кадър от историята на Божия народ. Те отиват, намръкване се случва това нещо и виждат стана на сирийците изоставен. Дрехи, посуда, хвърлени предмети насам натам, жив човек няма. Конете вързани на местата, магаритата също стоят ослите, само хората ги няма. Какво се е случило? 7 глава разкрива 6 стих. Защото Господ беше направил да се чуе в стана на сирийците тропот от колесници и тропот от коне, от голяма войска, и те си бяха казали един на друг: ето, Израилевият цар е наел против нас хетейските царе и египетския цар, за да дойдат върху нас. Затова бяха станали и побягнали в полусветлината, като оставиха шатрите си, конете си и ослите си, целият стан както си беше, и бяха побягнали за живота си. Можете ли да кажете какъв е нашия Бог? Милостив. Дълготърпелив. Велик. Любов. Отговаря на нуждите. Да. Аз бих го нарекал и още. Моля? Бог на чудесата. Вижте как Бог избавя своя народ, макар че те са отстъпили от него. Една звукова атака върху сирийците. Действие върху психиката със звук. Господ така направил, че да чуят тропот на голяма войска, огромна войска. Няма войска, няма прах, няма нищо. Само звук, полуса в полумрак. И паника. Тръгват и бягат сирийците. 4 прокажени, извинете, 4 прокажени отиват. Първото нещо е да се нахранят хубаво, може би са поприяли малко, прибират малко злато, малко дрехи, сребро, каквото им хваща окото, скриват го и си казват: запасихме се. Ей, хубав ден беше днес. Обаче след малко пусто човешко око не се насища с малкото. Айде пак. Отиват пак, втори път. Явно стомашните сокове са били в голямо количество. Бързо са смляли това, което са погълнали. Хайде пак. Храна, дрехи, злато, сребро. Прибират. Но се осъзнават в един момент и се казват: абе, той не е добре. Той ден е ден на добри вести, а ние мълчим. Ако чакаме да съмне, възмездието ни ще ни постигне. Нека проче отидем да известим това на царския дом. Отиват, известяват. Царския дом разбира каква е работата. И на другата сутрин се случва точно това, което Елисей беше предсказал. Тогава людите излязоха, 16 стих на 7 глава, та разграбиха стана на сирийците, така че една сата брашно, чисто брашно, се продаваше за 1 сикъл и 2 сати ечемик за 1 сикъл, според Господното слово. И за пазенето на портата царят постави сановника, на чиято ръка се подпираше. Он е същия, който каза: ако Господ и небето отвори, не може да стане това нещо. Сега си представете пак тази ситуация.
Сановникът е поставен вратар да пази вратата на Самария. Представете си, че вие сте пазач на врата на киносалон, в който има повече от 400 човека, 500 човека, гледат филм или театър, каквото и да е. В един момент става земетресение. Доста здраво и продължително. Какво ще направят тия хора, деца в салона, които са в салона? Хукват и тръгват да бягат. Можете ли да ги опазите на вратата? Така ще чакайте един по един, излизайте. Не така. Ще ви приказват, ще минат през вас като... И царският сановник е поставен на вратата да пази точно такава тълпа от хора, които излизат през вратата на групи, как да ги опазиш, кого да пазиш, какво да направиш такива в този случай. Нищо не можеш да направиш. И царят е поставил сановника там да пази. Не знам защо, но людите го стъпкаха в портата. Та умря, както беше казал Божия човек, който говори, когато царят слезе при него. И както беше говорил Елисей, повтарят се думите, а сановника беше отговорил иначе, така му се случи, людите го стъпкаха в портата, та умря. 20 стих. Още един плод на неверието. Какъв е той? Пак смърт. Ето ги два случая, които тази вечер разгледахме, които ни разкриват какъв е плодът на неверието. Той е смърт. А затова Бог ни кани тази вечер да бъдем не невярващи, а вярващи, да му се доверяваме, независимо от това какви са обстоятелствата, защото нашия Бог е велик Бог, Бог, който е любов и Бог, който е Бог на чудесата. От всяко едно положение Той е в състояние да те спаси, да направи невъзможното за теб. И нека Бог ни благослови с това, да имаме истинска вяра. Поне колкото си напол зранце. Вероятно ще не стигне. И нека бъдем такива хора, които са свободни да общуват и да споделят грижите си и проблемите си. Хора, които са готови да помагат. Хора, които ценят отношенията. Макар че примерът с тая жена е крайно негативен, защото ние коментирахме това, тя се почувства засегната от некоректни отношения, повече отколкото извършването на греха. Но нека вземем първата половина от това. Да бъдем чувствителни за нашите отношения и радетели за добри такива. Бог да ни благослови да бъдем хора с заразяваща любов, заразяващо приятелство и заразяваща вяра в Него. Амин.